Здравейте на всички, аз съм Миро и днес, както и след 4 месечна пауза, най-накрая се завръщам в главният ми канал, като се бях пробвал преди време да записвам и във втори канал, което не ми се получи, мислех си там да градя наново, да достигна тези абонати, ако мога, и дори и повече, но ми дойде най-сетне монетизацията от AdSense, ето в момента тук ще видите, и затова съм много горд и доволен, и разбира се, нямаше как да не се върна в този канал. Така виждате огромна промяна в мен, наистина много съм се променил, така физически най-много, но и психически съм убеден, че ще видите огромна промяна. Така, ако искате, ще направя едно Q&A видео долу в коментарите, можете да ми напишете. Разбира се, наистина това до момента не съм го правил, тъй че според мен ще бъде много интересно да видите за тези 4 месеца, докъде съм достигнал и какво съм правил през това време, освен фитнеса. И така, хора, без да губим повече време, в този клип, както сте видели, ще направим пак опенинг и също така ще разясня Team of the Year евента. Нека направо да се насочваме към самият евент. Той е наистина много прост, в момента ще го видите. Първо ще обясня самият евент, разбира се, и след това вече ще преминем към сметките. Така, имаме Main, Toti, Prime Icons и Reward Path чаптери, като ето го първият от този чаптер. Получавате Toti Token и Toti Points. Трябва да си играете тук скил геймовете и мачовете. И също така имате и реклами, които задължително трябва да гледате абсолютно всеки ден, за да вземете максималният брой точки. Тук също така имате Challenge Mode, Tournament и Quest, които също трябва да изпълнявате абсолютно всеки ден. И също така и седмичните квестове. Challenge Mode също. Взимате точки тук, като ще трябва да си правите отбор с минимум 3 Toti играчи, така ще бъде през целият евент от 56 дена. Така, след това преминаваме към Toti чаптера, където ще можете да вземете един у Toti плеер, но след малко ще ви кажа как. Тук давате точките, които получавате от мейн чаптера за тези играчи, които пък давате за екшенж съответно. И като направите 50 екшенджа, взимате 109 оверал от Toti играч. Така, отиваме сега към Prime иконите, като тук на всеки 40 ще можете да отворите пакет. И с тези пакети, колкото повече точки изхабите, толкова по-напред стигате до тук. Съжаление, още от сега ви казвам, че това не е free to play. В момента около 600 точки могат да се вземат free to play. А пък с паса, дори с двата паса всъщност не можете да ги вземете. Така, след това имаме, това е Reward Path-а, като тук просто трябва да си минавате отново от Main Chapter Skill Game-овете и мачовете, за да стигате възможно най-напред. Като виждате, на всеки пети Reward тук ще можете да получавате поне по един играч. Както и на всеки трети, но те ще ви служат за Exchange, хубавото е, че тук има и Prime Token. И нека тук да разгледам, имате Канаваро на четвърта седмица. Те се отключват, както виждате, на седмици. Тук виждате 27 дни. Поне според мен това не ми харесва, защото е прекалено много luck-based event и наистина не ви трябва толкова много grind, но просто трябва да си влизате буквално какъвто ви е късметът, това ще получите от самият event. И така, отиваме към сторът, където виждате вашите оферти, които имате. Повече са за FIFA Points, но вие задължително трябва да си отваряте ето тези тук, защото ще ви помогне. Можете да вземете играч, можете да вземете някакви ресурси, които може и дори да не са свързани с евента. Както виждате, имате и също така пакове за джемове, които аз силно препоръчвам всъщност. След малко ще отворим тази за 5000 точки, но до тогава остават разясненията и също така това, което е възможно да се вземе от самият евент. Като нека именно да преминаваме към това. Сега ще ви изваря две таблички, които ще покажат какво можете да вземете и колко точки могат да се вземат free to play. Разбира се, ако искате, напишете долу в коментарите дали да направя един клип, в който разяснявам какво ще бъде и с стар пасовете. Но за момента, като е излезнал само единият, не мога да знам дали ще са същите ресурсите. Затова може би ще трябва да изчакате малко повече време за този клип. И така, ето я и самата таблица за разясненията. Виждате от лявата страна какво можете да получите
Това всичкото е free to play, отново повтарям, както виждате тук, Star Pass 1 и Star Pass 2 не са с тикче, което означава, че те не се включват. От Luxien е направена табличката. Отляво виждате откъде взимате самите точки. За седмица имате 413 TOTI Points, TOTI Tokens 963 и Prime Tokens 63. Total Points имате 3304 TOTI Points, TOTI Tokens 7704 и Prime Tokens 677. Като виждате отдясно, играчите, които можете да вземете, които разбира се отново са възможни Free to Play, 48 екшенджа. Т.е. ако имате някакъв късмет, примерно от паковете в стора, ще можете да направите до 50 екшенджа, а ако не, ще трябва да си набавите играчи, за да направите последните 2 екшенджа отново Free to Play. И така, вече видяхте сметките, които ви показах преди малко от самата табличка, като разбира се те могат да варират в последствие, като EA разбира се могат да добавят още повече ресурси към играта. 48 са минимумът ви за TOTI екшенджа, като отново казвам, може да бъдат и повече, като 100% ще можете да вземете този 109 плюс оверал от TOTI играч. Както видяхте, тук бяха към 600 точки, тъй че не можете да вземете това нещо free to play. И така, хора, това е от самият евент, много прост евент, по-скоро така luck based, но все пак на мен ми допада. Разбира се, ще падне доста grind, ще трябва да си разцъквате тук всяка седмица ето тези неща задължително, защото ви дава отново rewards, като най-добре е поне според мен да разцъквате на legendary, защото M ви дава най-много Star Pass Points, хем ви дава и ето тези токени, въпреки че ако разцъквате на World Class, ще можете да вземете същите токени, но просто с по-малко Star Pass точки. И така, сега вече е време да преминаваме към пакетите, като още не съм взел Star Pass всъщност, но точно това ще направя в момента. И така, хора, плащането е успешно, сега преминаваме към Star Pass-ът, ето сега ще ни го даде, вече го имаме и ето дават ми верификацията. Така, виждате в момента имаме 103 оверал играч, имаме първо да клеймнем един Антуан Гризман, ще има анимацията между другото, която това поне според мен е най-добрата анимация до момента, която я и са правили. Кристали, какво ли не, много красиво са го направили наистина, но точно така се привлича и повече внимание към играта. Сега ще преминем към 99 плюсовете. Няма да губим много време, няма да има локаут. Точно ето през тези ще скифам бързо, защото така гледах преди малко един стрим и абсолютно нищо не се падаше. Точно това се падаше между другото и в стрима, който гледах. Грималдо и 99-ки, но трети пак за късмет. Знам ли? Тук наистина може да се падне абсолютно всичко, както ви казах, е luck based event. Колумуани, грешникът за Франция на световното първенство. 3 елита отваряме в момента. Норвегия, това ще бъде Ерлин Холанд. Няма смисъл да гледаме цялата анимацийка, то тези елити всъщност абсолютно нищо не струват вече. Отново ще имаме локаут, освен ако не е Меси, наистина няма какво повече да ни интересува. Лука Модрич виждаме и от 5 елита само един локаут, което е леко разочароващо. Така, отиваме към първата ни 101-ца. Да видим дали тук всъщност може да се падне нещо огромно, защото наистина от 101 плюс нагоре играчите повечето поне са топа, но нямаме все още локаут анимацията, освен когато клеймнахме Гризман. Наистина бих искал отново да видя, ще отвориме общо с 203-ки, но отново два пъти поред май ми се падна 101-ца, което е огромен скам в момента от EA, но окей. Два пъти още имаме да отворим 101 плюс, надяваме за локаут, но така и не ни се пада Declan Rice. Какво пък е направил Declan Rice, за да бъде в тима, уверим, е много интересно. И отново 101-ца Бремер, буквално ми се пада за трети път. И така, отваряме първата 103-ка за това видео, дали ще може да бъде огромно. Наистина се надявам на някой от топ играчите, защото в момента отборът ми е изключително слаб и наистина бих искал да го подобря, но ето сега, ето сега цъкаме и отваряме, надяваме се на локаут анимацийката и да видим нацията. Аржентина! Страйкър,
какво имаш това? Това всъщност е Лаутаро Мартинес 103. Наистина с тази Аржентина могат да бейтнат много хора, но на съжаление Лаутаро Мартинес много, много слаб пакет. Нека вземем останалите ресурси, цъкаме колект ол и за момента е само това. Наистина не съм доволен от това, което видях. Но отиваме към Тоти чаптера тук. Наистина много се чудя. Стандарт пак ли да отворя? Като тук ще имаме два пакета, повече контент съответно. Или да си пробвам късмета в ето този огромен пакет тук, който ще ми даде и прайм токени, като ще мога да отворя и един пакет при иконите. Така, нека да видиме. И тук пак пробабилитито. 109, само 2% за спичко все едно, което е наистина изключително малко. Но от 103 нагоре, наистина 107, 107 само 5%. Да видим дали ще ни скамнат за втори пореден път. За момента между другото буквално ми се е паднало само с едно оверал отгоре, примерно от 101, 102, някакви е такива, но цъкаме и да видим 103 оверал плюс. Франция, ясно крило, Дембеле. Това ще бъде Дембеле 103. Наистина има много хубави статове, но много ме скамнаха. Бикел тук от Ей, бих казал. Статовете са добри, но 203 от 103 плюс. Наистина съм много разочарован от това, което виждам. Буквално откакто паднах, пакнаха Роналдо от Тотс. Абсолютно нищо ми се е падало. Пакнах наскоро и Гатузо, продадох го, но е само и единствено това. И така завръщаме се, вече съм изграндил това, което трябваше и ще имаме да отворим поне, да, всъщност то ще е един пакет. Не, всъщност два пакета имаме да отворим в Prime Icons чаптера. Само тук трябва да си изгледам рекламите, връщам се съвсем след малко и отваряме два пакета ето тук. Уф, и така след тези две измъчващи реклами вече е време да преобърнем нещата. Буквално имаме два пакета, които трябва да спасят положението, защото то в момента е много лошо. Буквално 203 плюса и ни се пада 103 оверал. Дано поне от тук, въпреки че шансовете са съвсем минимални, да ни се падне нещо огромно, за да можем да компенсираме за това, което се случи преди малко. И Спичков си мисля, че ще компенсира нещата по най-добрият начин. Затова нека отваряме 3, 2, 1. Разбира се, клани фризва играта, ще е много хубаво. Но точно това стана в момента. Чакаме за пакета. Много отваряме. Добре, отваряме пакета и няма локаут. Лоренцо Пелегрини. От 101 плюс, 101 оверал точно ни се пада. Разбира се, че точно така ще стане. В момента лъкът ми е много ужасен. Буквално реснах и играта. Поне малко да се променят нещата, но айде, отваряме втори такъв и последен пакет за този мини пак опенинг след обяснението на евента. И така, 3, 2, 1, натискаме и да видим, очакваме локаут анимацията, но разбира се, че това няма да се случи. Кулшевски ми се пада за 20 път. Всъщност, тя дай да видим, дали имаме за екшенч. Къде беше този екшенч? Мисля си, че би трябвало да имаме за екшенч в момента. Не, човек! Точно 3 играча. А не мога да дам 101 оверал. А толкова много 101 оверал играчи имам. Правим тук. Така, вече имаме четвърти играч. И така, слагаме четвъртият играч. Да видим дали ще може да ни се падне 101 плюс. И този път да не е така 101 оверал. Защото наистина е много зле това, което виждам до момента. И така, unlock. И отваряме. Надяваме се тук, между другото, от екшенджа. Не съм сигурен дали има локаут анимация. Но сега ще разберем. Предстои да разберем и локаут. Да видим нацията. Франция. Кой ще бъде това? Страйкър. AC Milan, това ще бъде Оливие Жиру. 104, 104 е приемливо. Пак. Добре, може ли от 101 оверал плюс да ми се падне 104, от 2 на 103 плюс да ми се паднат буквално 101 и 101. Логиката наистина не я виждам. Нямаме наистина да отворим повече, което е много тъжно. Но така, хора, това ще бъде от този пак опенинг. Тук също май, че няма нищо. Да. Добре, това ще бъде от този пак опенинг. Видяхме се за първи път от няколко месеца насам.
наистина променени и какво ли още не. Но така ще предстоят много такива клипове, много ревюта, ако разбира се ми се падна добри играчи, защото примерно на Жиру няма за какво да му правя ревю, или на Дембеле, или на Мартинес примерно. Но така хора, това беше от мен, надявам се клипа да ви е харесал, ако е така, не забравяйте да оставите по един лайк и да се абонирате за още подобни клипове и разбира се така ме мотивирате за да се завърна напълно и да качвам отново по възможно най-сериозен начин. И така хора, аз бях Миро и до другия път! Мале.